Здравейте, любители на бойни спортове, вие с бойни спорт, аз съм Неделен. И както вече сте видели от заглавието на клипа, ще говорим за Дейвид Гогинс и Тони Фъргюсън. Не исках да говоря особено за тази новина, която е нашумя адски много близкия месец, обаче явно ще се наложи. Запознат съм с творчеството на Дейвид Гогинс в интернет пространството, както е нашумяло близките, може би, две години. Много добре съм запознат с творчеството на Тони Фъргюсън, даже прекалено много. Искам да поговорим за това какво всъщност се случва. Нека започнем малко по-назад. Тони Фъргюсън, може би близките две години, има 6 мача, от които 6 загуби. И то доста неприятни загуби, ако трябва да бъда честен. Някакво събмишана, брутален нокаут срещу Майкъл Чандлър. Брутален матч, мога няколко пъти да кажа брутален матч срещу Гечи, Джастин Гечи. Просто много му се насъбра. Какво трябва да знам за Тони Фъргюсън преди да започна всъщност с клипа, ако някой не е запознат всъщност? Тони Фъргюсън е боец, който влиза в UFC благодарение на тъв сириите. Това имам подкаст за това нещо, може да го потърсите. Трудно се влиза в UFC, когато идваш от тъв сириите. Защото трябва да се изправиш срещу трима претенденти и то не слаби. Той влиза в UFC преди 12-13 години, нещо такова. И мога да кажа само, че 10 години той не беше побеждаван. Това са 10 години. Адски много време не беше побеждаван и беше междувременен шампион, ако не се лъжа, по времето на Хабиб. И трябваше да направят матч с Хабиб 5 пъти. Имаше 5 уредени матча с Хабиб и 5 пъти пропаднаха. Такава е била съдбата. Хабиб вече не е част от MMA индустрията. При бойците не е действащ боец. Но Тони Фъргюсън все още е. И преди 2-3 години, може би когато започна, сещате се какво, в световен мащаб, той започна да губи. И окей, казахме си нормално, една-две загуби, след 10 години все победи, нормално. Но той направи 6 поредни загуби и се личи, че бърдичката му вече е по-слаба. Граунд гейма му е доста по-слаб, не е както уникалния граунд гейм, който сме виждали преди. Тейкдаун защитата му също е доста слаба. Защо казвам това нещо? Защото той не се отказва и сега, след седмица или две, нещо такова, ще има матч в UFC отново срещу Пади Пимблет. А знаем, че Пади Пимблет много хора не го харесват, аз лично не съм му фен, но е тегав боец. Много тегав боец и има много добра игра на земя, точно, където в момента на Тони Фъргюсън му куца. Идва момента, където Дейвид Гогинс... Ако не сте, едва ли не сте запознати с Дейвид Гогинс, ще трябва да живеете под камък, за да не знаете кой е Дейвид Гогинс. Дейвид Гогинс подава ръка на Тони Фъргюсън и казва: дай, аз ще ти помогна с тренировките, ще с подготовката за матча. Това е страхотно. Дейвид Гогинс е страхотен спортист, страхотен мотиватор и какво ли още не е наистина. И аз му се възхищавам. Но едва ли разбира толкова от ММА. Този път ще си защитя думите. Защо е така? Дейвид Гогинс всъщност е тренирал един от най-великите ММА бойци в света, Джон Джонс. Джон Джонс има добри отношения с Дейвид Гогинс, но той го тренира само за един матч, срещу Рейс, където Джон Джонс беше на косъм да падне. Ако не и падна, даже, според мен. Но това е тема за друг клип. И Джон Джонс повече не е тренирал с Дейвид Гогинс, не продължи тренировки с Дейвид Гогинс. Мислите ли, че това е случайно? Защо най-великият ММА боец в момента, действащ, не продължава да тренира с Дейвид Гогинс? Значи, може би има някаква причина. Дейвид Гогинс не тренира страйкинга, граплинга или как да заздравим ченето си. Тренира издръжливостта на бойците, което всъщност е страхотно. Кондицията, издръжливостта, това е страхотно. Въздуха. Но Тони Фъргюсън с какво е известен? Тони Фъргюсън, освен че стила му, поне преди години, беше много смахнат и не може да му навържиш нещата, е известен и с това, че има много, много добро кардио. Много добро кардио. И колкото и да му гъваш ръцете, да му правиш ключове, да се в такава позиция, където 99% от хората ще тапнат, ще се откажат, той никога не тапва. Или се огъва и продължава да те бие. Има невероятна сила и воля. Затова може да кажем на Тони Фъргюсън. И тук Дейвид Гогинс качи клип наскоро и каза: аз тренирам издръжливостта на Тони Фъргюсън и неговото менталити като цяло. Където тук, той без това, Тони Фъргюсън има много добра издръжливост и менталити в смесените бойни изкуства.
винаги може да се повиши, окей, но защо? Защо повишаваш издръжливостта, като матча дори няма да е 5 рунда, не е шампионски бой, дори не е мейн ивент, ще е 3 рунда, където Тони Фъргюсън има над 20 такива матча, над 20 и е издържал много пъти, без никакъв проблем. Не разбирам защо трябва да се работи върху нещо, което вече боецът е добър, по-скоро трябва да се работи върху самата му игра на земя и защо не дори страйкинг, защото да, наскоро излезе информация, че те двамата са имали кемп, който е продължил, тренинг кемп, който е продължил между 6 и 8 седмици, като почивката е била Тони да ходи в ММА залата и да тренира там спаринги и техники. Което е абсурдно, защото според мен той ще прегрее. Той ще прегрее. Изгледах много интервюта и статии преди да запиша този клип на бойци, които са тренирали заедно с Тони много години. И те казват единствено това, когато тренировката свърши, когато залата затваря, ти чуваш само едно тракане на въжето и как чуваш, че някой скача и виждаш, че Тони е там. Виждаш как през нощта минаваш покрай залата, залата свети и виждаш как крушата се блъска, защото Тони е там. На Тони не му трябва това, тази издръжливост или това менталите на боец, защото той го притежава, той е един от най- ментално здравите бойци, които говорим в битка. И единственото обяснение за мен, защо Тони приема такъв тип треньор, е защото тези 6 загуби може би са му повлияли. Защото наистина се личи разликата в играта му. Но отново казвам, той не тренира стойка, той не тренира fighting IQ-то си. Той тренира издържливост. Ако ходи да бяга на маратон, окей. Тони, тренирай с него, но аз поне не виждам смисъл, тук. И тук да, много хора могат да ме оборят и всъщност знаете ли какво искам да ме оборите? Ако някой знае защо, да, защо Дейвид Гогинс прави тези тренировки с Тони, е проучил и е гледал и е фен, моля нека да сподели да ме обори, защото аз не го разбирам. И аз никога не съм бил голям фен на Тони, нека бъда честен, даже по едно време не го харесвах въобще. Но сега чак ми става тъжно за такъв тип боец, защото ти си бил такова величие в смесените бойни изкуства и в момента си на дъното. UFC те държат колкото да продаваш pay-per-view-та. Това е абсурдно и е тъжно за такъв тип боец. И честно казано, много се надявам този матч да го спечели някакси. Не знам как, не го виждам. Знам, според мен Пимбле ще спечели, ако трябва да съм безпристрастен, но ако някой ме пита, аз съм за Тони. Защото просто искам да спечели в момента и да свали ръкавиците в октагона, да каже, това е краят за мен, благодаря ви, че бяхте толкова години заедно с мен. Много се надявам това да стане, но съм скептично настроен, ако трябва да бъда честен. Да, това, този клип е доста бърз, не исках и да се овалвам много, защото да не стане скучен. Кажете според вас, защо Тони е приел Дейвид Гогинс, дали защото е нашумял, дали защото заради тези 6 загуби, дали има нещо друго и дали според вас има полза. Има ли полза такъв тип тренировки за Тони? Може да споделите този клип с приятел, харесайте, за да ни помогнете много. Ако коментирате, помагате адски много, защото клипа така се разпространява повече. Може да ни последвате в Instagram, където качваме с новините в смесените бойни изкуства в световен мащаб и доста интересни рилове също. Вече започнахме. Благодарим ви, че бяхте с нас и лек и спокоен ден.